BG Music Festival. Да дадем зелена светлина на новата вълна в BG музиката. Обичавам почивните дни. Силно! За спални джобове е най-добре. Обичавам почивните дни. Последно! За спални джобове е най-добре. За спални джобове. Първият BG Music Festival за модерна комерциална BG музика, ти си идолът. Какви съвети ще дадеш на всички наши изпълнители, които и в момента са на сцената? Ами, рецепта по принцип за успешно парчен няма, но това, което може да помогне, е дисциплина, много работа и да знаят, че просто това трябва да бъде начин на живот. В смисъл 24 часа в денонощието трябва да бъдеш на щерек, защото си в повечето случаи сам си шеф и трябва да контролираш сам себе си. Самоконтролно трябва да има. Тук зрителите на Летния театър виждат много и различни стилове музика. Ти какво ще кажеш по въпроса? Аз съм за разнообразието в стиловете в музиката. Аз слушам всякакъв стил музика. И това, което е готино в времената, в които живеем, е да смесваме стиловете музика, за да експериментираме и да правим нови интереси, колаборации в стиловете. Добре, да те попитам и за Базука. Най-новата ти песен, както казахме, днес вече излезна. В предишното интервю ти ни разказа малко повече за нея. Тя не беше финален вариант, но сега как е реално, какво се случи за това парче? Ами, за тези, които още не са огледали, половината от клипа е заснет в Тайланд, другата половина е в Халкидики в Гърция, което така допринася за разнообразието в тези 3 минути и половина. Имаме супер голямото щастие да кажем, че за 24 часа направи 590 000 гледания, което е абсолютен рекорд. И това е едно от нещата, които така ме кара мен и моят екип да бачкаме здраво и занапред. Във видеото ти обаче аз видях един от моделите, четеше книга. Да. Именно която пише Криско. Финализирана ли е вече? На българския пазар ли е? Не, не. Още само сме загатнали да покажем какво ще бъде, каква ще бъде корицата. Предполагам, че късната есен или зимата ще успеем да реализираме. Добре. В бъдеще какво да очакваме от теб? Ами до края на годината много интересни неща ще се случат, обаче по договор не мога да ги издам. Но следете, има много готини неща, които предстоят. Нови проекти, нови артисти, нови сериали. Ние стартирахме вече, имаме нашия първи сериал, който е тин сериал, който върви в V-Box 7. Стартираме още няколко сериала, книгата и още няколко работи. Добре, с артистите стана ми много любопитно. Още ще има... Кои ще са те? Предполагам няма да ми кажеш, но... Не, това освен, че няма да ти кажа, аз още не знам кои ще бъдат. В смисъл, постоянно търсим и гледаме в интернет всякакви хора, които няма значение дали имат едно гледане, 100, 1000 или милиони. Следиме всеки и не ни интересува дали има възможност да си плати клип или не, или каквото и да направи. В смисъл, ние искаме да вземем някой от самото му начало и да го развием максимално. Ти като един от най-успешните изпълнители в България, вече и продуцент, какво търсиш реално един талант от един български изпълнител? Търси се целият пакет. В смисъл, търси се артиста в човека. В смисъл, този, който освен, че трябва да може да пее, но трябва да вълнува. Трябва да може хората да се вълнуват от него. В смисъл, да ги интересува какво прави този човек по цял ден, как му преминава деня, как му преминава целият живот. В смисъл, да искат да му подражава по някакъв начин. Дали ще е по начин на обличане, дали ще му е по външния вид, дали ще е по неговите интереси. Въобще е трябва част от неговия живот. Точно така, трябва цялостен образ и трябва. Естествено, не може да бъдеш образ от самото начало, защото ако си, нали, младеж на 16-17 години, няма как да бъдеш такъв изграден, но нашата идея е ние да му помогнем да изкара от себе си най-доброто и да го покаже пред хората. Да те попитам, за пръв път ли си в Сандански? Не. За хиляден път. Но на Летния театър съм за първи път, да. Иначе в дискотеките сме били всичките. Да. Само да кажа, че Летния театър специално е реновиран тук за самия фестивал. Надявам се всички да се чувствате много комфортно. Току-що се видях с директора на Летния театър и точно това ми каза. Много приятно съм изненадан обстановката каква е, така че нямам търпение с малко да изляза на сцената. Да, ти наистина след
броени минути си на сцената. Какво ще пожелаеш на BG Music Festival? Ами пожелавам да не е единствения тази година, да стане традиция и всяка година това се случва. Много се радвам, че виждам много познати лица като артисти, които са подрастващи и които имат възможност сега да се изявят пред голяма сцена и да все пак е конкурсна част да вземат първото място. BG Music Festival. Да дадем зелена светлина на новата вълна в BG музиката.